Сред множеството древни цивилизации, чието край може да се счита за необичаен, има такива, които изчезват толкова внезапно, че гибелта им се смята за мистерия. Историята на човечеството пази много интересни примери за древни цивилизации, преживели своя възход и падение, след което са изчезнали завинаги от нашето полезрение, без обаче да получим добро обяснение за това какво точно се е случило. Подбрахме 5 древни цивилизации, които са изчезнали мистериозно от лицето на Земята и продължават да будат недоумение сред археолози и историци от цял свят. А ако това видео ви хареса, можете да ни подкрепите, като се абонирате за канала. Харапската цивилизация. Предполага се, че в разцвета си тази цивилизация е задържала в пределите си над 5 милиона души или близо 10% от тогавашното население на Земята. В границите й се включвали територии на днешен Иран, Индия, Пакистан и Афганистан. Харапската цивилизация от долината на река Инд е възникнала поне преди 8000 години. Тя е заемала площ от около 800 000 квадратни километра, което значително превъзхожда териториите на ранните държави на Месопотамия и Египет. В долината на река Инд археолозите са открили следи от още по-древна цивилизация, съществувала преди харапската в продължение на около 1000 години. Руините на Харапа и Мохенджо-Даро показват, че цивилизацията е била технологично напреднала със знания за ефективно общинско управление и градоустройство. Харапа била разделена на квартали от съвършенно прави улици. В домовете на жителите е имало изградени бани с системи от водосточни тръби, съединени с градска канализация, която минава под улиците и била покрита с специални кирпични плочи. Индската цивилизация притежавала писменост, съставена от около 270 пиктографни знаци, които не са разчетени и до днес. Харапската, за разлика от повечето други древни цивилизации, е била открита и започнала да се изследва сравнително скоро. За първи път светът разбрал за нея през 60-те години на 19 век, когато близо до неголемия град Харапа в Пенджаб при изграждане на пътни насипи били открити образци от характерни за тази цивилизация печати. Предполага се, че не по-късно от 1500 години преди новата ера, мощно земетресение разтърсило и унищожило множество индски градове. След това бедствие, от запад в долината на Инд нахули ариите, за които също се предполага, че са допринесли за окончателното изчезване на древната индска култура. Други теории на изследователите сочат, че вероятната причина за опадъка на древната култура са станали климатични и геоложки условия. Ведически текстове говорят за трите велики реки – Ганг, Джамна и Сарсавати, но сега съществуват само две, затова дълго време Сарсавати е смятана за митологична река. В наше време, благодарение на геоложки изследвания и спътникови снимки, учените са успели да докажат съществуването на тази древна река в Северна Индия. Нейното корито е започнало да пресъхва преди около 4000 години, поради изместване на тектонически плочи, които изменили течението на реката и я лишили от попълване с ледникови води, стичащи се от Хамалаите. Ако ви е станала интересна харапската цивилизация, може да гледате подробното ни видео «Мистериите на харапската цивилизация», най-древната цивилизация в света – маите. Маите са класически пример как цяла една процъфтяваща цивилизация е в състояние да изчезне и да се стопи до нивото на няколко малки села в джунглата. Маите имали изключително добре усъвършенствана писмена система, добри познания по математика и умения по инженерство, благодарение на които построили прословутите си пирамиди. Цивилизацията на маите възниква в Централна Америка и полуостров Юкатан в Мексико около 1800 години преди Христа и процъфтява в продължение на хиляди години. Според учени, колапсът на тази цивилизация настъпва в периода между 800 и 1000 години след Христа. Според Лиза Лусеро, професор по антропология и средновековие в Университета на Илинойс, се разрушава политическата система на маите, не толкова обществото им. Древните маи нямали единен политически лидер и не били обединени в една държава. Имали множество градове-държави със собствен водач, култура, религия и език. Разцветът и падението на тези структури се случило по различно време. Когато град Чиченица запада, главно поради продължителната суша през 11 век, друг град на полуостров Юкатан, наречен Майапан, е в разцвета си. Известен е с аристокрацията си, с добре развита астрономия и пантеон от божества. Голяма част от това, което знаем за по-ранните религии на маите, идва от книги, написани по времето на Майапан. Какво се случва с маите?
Опадъкът на градовете на маите се свързва с комбинацията от екологични проблеми и политически трусове. Анализът на пещерни и скални образования в южната част на Централна Америка свидетелстват за няколко тежки дългогодишни суши между 800 и 930 година след Христа. Събития, пагубни за земеделието и снабдяването с чиста питейна вода. Според Лосеро, някои райони на маите са обезлесени, а по-ниските нива на водата затрудняват търговията с стоки, основно базирана на плаването с кану. Нещо повече. Управниците на градовете държави тогава обожествявали персоните си, а проблемите, породени от сушата, карат хората да загубят доверието си в тях. Резултатът – политически сътресения, борби за престола и намален военен ресурс. Въпреки че изчезването на маите е обвито в мистерия, горе изложеното се сочи като официалната версия за техния крах. Кахокия. Градът Кахокия достига своето върховно развитие между 10 и 13 век. Заемал е територия от над 16 квадратни километра, което ще рече, че за времето си той е бил по-голям от много европейски градове. Населението му наближавало между 10 и 20 хиляди души, като там са открити най-малко 120 монументални глинени могили, от които днес са оцелели по-малко от 80. Те са служили като основа за много големи сгради. Градът е основан около 600-та година от мисисипийците, група индианци, които са заемали голяма част от днешните югоизточни щати, от река Мисисипи до бреговете на Атлантическия океан. Днешното име на града е дадено от френски следователи през 17 век, възприемайки името на племето, което живеело тогава в района. Археологическите находки показват, че градът е бил огромен за времето си градски център. При изучаването на Кахокия са открити доказателства за създадени зони за административни и церемониални функции, обществени сгради, използвани от елита, жилищни квартали и дори предградия, които са били построени така, че да се стига бързо до центъра на града. Около тези постройки и жилищни квартали племената притежавали огромни земеделски площи, в които местните жители отглеждали основно царевица, боб и краставици. В най-успешния период от своето развитие, Кахокия е бил най-големият градски център на север от големите мезоамерикански градове в Мексико и Централна Америка. Най-забележителната особеност на Кахокия са могилите в района, най-голямата от които е Монкс Маунт с височина от 30 метра. Смята се, че тя е била седалището на управляващите. През 13 век населението започва да намалява и в крайна сметка по незнайни причини изчезва напълно до 1350 година, оставяйки една от най-големите мистерии в историята на Северна Америка. Древният град, съставляващ се от повече от 70 могили, разпръснати на територия от 9 квадратни километра, е национална историческа забележителност и обект на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. Ангкор. Макар в наши дни тя да е почти забравена, през средновековието Хемерската империя е заемала територията на почти целия индокитайски полуостров. В продължение на повече от 5 века град Ангкор бил нейна столица. Той е основан в края на 9 век, недалеч от огромното езеро Тонле Сап. Ангкор бил величествен мегаполис. Според National Geographic, по времето на своя апогей, той бил по-голям по площ от съвременен Париж и имал почти 1 милион жители. Градът бил планиран до най-малкият детайл. Имал пътища, храмове и силно развита система от канали и водохранилища. Сложната градоустройствена система целяла две неща: да запази Ангкор от наводнение по време на мусонните дъждове и да осигури вода за дългия сух период. Успешното управление на водите за жителите означавало сигурност. В своите мемуари Жол Дагуан, дипломатически пратеник на китайския император, посетил Ангкор в края на 13 век, пише, че местните берели до 3 богати реколти ориз всяка година. С помощта на своите огромни инфраструктурни проекти и силната си армия, химерската цивилизация доминирала Югоизточна Азия в продължение на 6 века. Храмовете на Ангкор били неговите най-важни средища. Те се използвали не само като религиозни, но също като административни и образователни центрове. Нещо като комбинация между храм, училище и градска управа. Те били единствените масивни сгради, защото камъкът бил материал запазен за боговете и мъртвите. Всички сгради, посветени на живите хора, дори величественият дворец на химерският император, били изградени от дърво. Храмовете били много. Казват, че в разцвета на Ангкор наброявали 1200. Най-известните от тях са Прия Хан, Тапром, храмът Байон и, разбира се, Ангкор Ват.
Ресурсите за поддръжката на огромните каменни здания били по-големи дори от тези необходими за построяването им. Към Тапром, например, работели над 12 000 души. Сред тях имало танцова група от 650 души, 2000 администратори и също толкова учители и ученици. За изхранването на всички тези хора се грижили още повече земеделци, отглеждащи ориз. Златните векове на Хемерската империя бележат двама владетели, които са достигнали почти легендарна известност. Това са Суряварман II, управлявал от 1113 до 1150 година, и Джаяварман VII, управлявал от 1181 до 1218 година. И двамата били велики пълководци, разширили неимоверно границите на империята си, но също така осъществявали мащабни строителни проекти. Каква е била територията на Хемерската империя към края на 13 век? През почти 40-те години на своето управление, Суряварман II успял да завладее огромни територии, да запази мира в империята си, а също така да построи едно същинско архитектурно бежу – храма Ангкор Ват. Джаяварман VII също разширявал своите владения, но за него много по-важно било добруването на неговия народ. Воден от идеалите на своята религия, будизма, той пожелал да подобри и духовния, и физическия живот на своите поданици. Разширил пътната мрежа, за да свърже столицата с всички краища на империята. Укрепил и системата за управление на водата. Построил 121 гостоприемници, 102 болници и, разбира се, множество храмове. Неговата политика донесла просперитет и мир в Хемерската империя. Както всяка приказка обаче, тази също има своя край. През 15 век хората внезапно изостават града и той потъва в забрава. Но как и защо става това? Учените не са единодушни и споделят различни теории. Според едни, крахът на града се дължи на прекалено големия брой храмове и тежестта от тяхната издръжка. Според други, Ангкор е изоставен поради застрашителните набези на сиамците. Нови изследвания обаче доказват, че дори в тези две теории да има доза истина, те са по-скоро следствие, а причините са далеч по-сложни, отколкото може да си представим. През 2009 година голям международен екип от учени провежда мащабно изследване, което води до реконструкция на климатичните условия на полуостров Индокитай за последните 759 години, т.е. периода между 1250 и 2008 година от новата ера. Те стигат до заключение, че опадъкът на Хемерската империя съвпада с дълъг период на екстремни климатични условия, в които десетилетия суша се редуват с стихийни мусонни дъждове. Остарялата и неподдържана по време на дългата суша отводнителна инфраструктура на Ангкор не може да се справи с огромното количество вода и градът е разрушен от последвалите наводнения. Така през 15 век старата столица е окончателно изоставена, а владетелите на империята основават нова столица на брега на река Меконг, наречена град Пном Пен, който и до наши дни остава столица на Камбоджа. Ангкор е погълнат от джунглата и забравен от света до края на 19 век, когато е открит от френски изследовател. През цялото това време единствените посетители на величествените каменни храмове са били будистките монаси, които никога не ги изоставят. Какви тайни са пазили изгубените цивилизации? Трябва ли да разгадаем тези мистерии? Ще помогне ли това да разберем кои сме сега и кои ще бъдем утре? Са най-честите въпроси, които ни измъчват след едно такова видео. Споделете какво мислите в коментар. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го и се абонирайте за канала. Също може да ни подкрепите, като харесате видеото. Според броя харесвания разбираме от кое съдържание желаете повече.